Здравейте! Днес ще ви срещнем с един млад човек, чийто професионален път започва от аудиториите на Нов Български университет до динамичната среда на Париж. Наш гост е Михаил Иванов, завършил специалност кино и телевизия в Нов Български, а днес кореспондент и журналист за Българската национална телевизия във Франция. Освен професионалния преход от София към Париж, ще поговорим и за адаптацията към живота в една от световните културни столици и за това какво означава да работиш в международна медийна среда. Михаил, благодаря ти, че прие нашата покана. И аз благодаря много. Нека започнем с това как се роди интересът ти към киното и телевизията и защо избра именно Нов Български университет. Интересът ми към киното, но основно и към телевизията се роди с това, че още като малък много силно исках да режисирам музикални видеоклипове. Исках да мога да разказвам интересни истории в около 3-минутен формат, 4-минутен формат, по креативен начин, който винаги да разказва някаква музикална история. А и също винаги съм си представил, че искам да бъда близо до на хора, които формират музикален вкус. И по този начин, когато завършвах 12 клас, имах тази убеденост, че това ще бъде моя път. Избора на Нов Български беше естествен, защото Нов Български показва и се фокусира основно върху създаването и на телевизионна продукция, която аз в началото си представях, че е най-близо до това, което искам да правя. Кандидатствах и за надфис, но в процеса на кандидатстване прецених, че надфис не отговаря на това, което търся и не се явих дори на изпитите, а останах само на консултации, при което целият ми фокус се насочи към Нов Български, което смятам, че е едно от най-правилните ми решения през призмата на времето. Какво ти даде обучението по кино и телевизия и как прилагаш научените неща в момента в твоята професия? Независимо, че в момента работя като журналист, аз работя не само към БНТ, но и към Deutsche Welle, като видеожурналист. Връзката и знанията, които съм придобил за това как се разказва визуална история, използвам всеки ден и те са основата ми е дадена именно от Нов Български университет. Киното като подход, но и изграждането на телевизионна продукция са в основата на това, което продължава да ми е интересно, това, което искам да правя. И няма как това, което 4 години ние сме тренирали от телевизионни предавания, през кино, кратки формати, документални филми, в момента да не ми помага безкрайно в работата ми. След обучението ти идва следващата твоя голяма стъпка, живота и работата в Париж. Как се появи възможността да заминеш за Париж и как се насочи точно на там? В момента, в който завърших на Български университет, исках да се насоча към магистърска програма в чужбина, която да комбинира моите интереси както към журналистиката, видеосъдържанието, но и към политиката. И с помощта на проучване, но и на консултант в България се насочих към университета Сиенс По в Париж, където последствие бях приет да уча двойна магистратура между журналистика и международни отношения с фокус правата на човека в най-престижния университет във Франция в това направление и втория най-престижен университет в света по направление международни отношения, което беше голямо предизвикателство и в продължение на 2 години а, мисля, че много кали характера си. Как изглеждаха първите ти дни в Париж? Намери ли бързо социална среда? Как се оправи с езика? Как го научи? Първите дни винаги са много хаотични, винаги са много трудни. В началото нямаш банкова сметка, нямаш телефон. В моя случай аз познавах много малко хора и се сблъсква едно усещане за вау, аз се намирам в град, който е толкова интересен, толкова голям, толкова туристически вълнуващ, с аз обаче започвам да живея тук. И в един момент, когато трябва да си напазаруваш за първи път в магазина на чужд език или пък да си отвориш банкова сметка, което се оказа може би едно от най-трудните неща, с които се сблъсках, независимо, че звучи лесно. Осъзнаваш, че това няма да е толкова плавен преход и трябваше да се мобилизирам много бързо. За щастие, много бързо успях да намеря приятели в магистърската ми програма, които успяваха да ми помагат с чисто френски аспект на живота в Париж. С езика станахме на ти в хода на обучението ми.
Аз съм учил френски и в нов български, което ми е дало страхотна база, но много често реалността се оказва малко по-сложна и изисква да научиш местния начин на изразяване, което се случи действително в хода на моето обучение. Но в началото, може би основният ми фокус беше да намеря нова среда, която да ми помогне да преодолявам всички тези битови и небитови трудности. Как изглежда един твой работен ден в Париж? Каква е отговорността да представяш България и българската гледна точка в международна среда? Работейки като кореспондент и фриланс журналист, основно към Българската национална телевизия и Deutsche Welle, деня ми винаги започва с това да се подготвя за това какви са очакваните събития. Това обикновено се случва не сутринта, а или в началото на месеца, в хода на седмиците ти подреждаш събития, които се очакват, било то големи форуми, срещи на върха. Париж е място, което събира много, много световни артисти, политици, изложби, така че в голямо разнообразие от теми трябва човек да се подготви, да има яснота кога, какво се случва, но и дали това нещо отговаря на неговия профил. Аз обичам да снимам, обичам да правя видеорепортажи, но обичам и да пиша, а различните теми предполагат различен формат. Тоест, не винаги една тема е подходяща за видео, нито пък винаги една тема е подходяща за статия. Та, често деня ми започва с това да се подготвя за предстоящите събития. Хубавото на журналистиката и на работата като кореспондент е, че никога един ден не си прилича с друг. Понякога може да станеш в 6, за да отидеш на световен форум, например по ядрена енергетика, което се случи през март. Друг път имаш, например, репортаж за финала на Шампионска лига, в който ПСЖ ще защитава титлата си, което ми предстои тази вечер и всъщност ще се снима до късно. Така че динамиката е много голяма и човек трябва да има любопитството и желанието да адаптира ежедневието си спрямо професията. Михаил, много ти благодаря наистина за този разговор. Историята ти показва как образованието, постоянството и смелостта да излезеш извън познатото могат да ти отворят наистина много врати и в този случай от нов български до международната журналистика в Париж. Пожелавам ти наистина много професионални успехи и още вдъхновяващи такива истории, които да имаш да разказваш. Благодаря много и аз за поканата. Убеден съм, че образованието в нов български дава отлична подготовка, за да може човек да изгради лични качества, които в журналистиката са основни. Това да си динамичен, да си любопитен, да си с богата обща култура. Тези неща са ми помогнали много и съм убеден, че нов български ми е дал не просто основа, но и е развил тази моя страст към професията. Благодаря ти отново, Михаил, и до нови срещи!